Здравейте! Казвам се Моника Каракочева и работя в АНГ Животозастраховане и АНГ Пенсионно осигуряване като финансов консултант. Много често хората не могат да направят съответно разликата между спестовна застраховка живот и доброволен пенсионен фонд. И днес с вас ще се запознаем с тези два инструмента и с техните прилики и разлики. И двата инструмента обслужват дългосрочни цели, затова и двата са изключително подходящи за хора, които искат да спестяват дългосрочно, било то за пенсия или пък за образованието на децата си или за някаква друга дългосрочна цел. Спестовната застраховка живот има гарантирана сума, докато доброволният пенсионен фонд няма гарантирани суми. И съответно сумите, които получаваме от доброволния пенсионен фонд, наистина зависят от инвестиционната политика на компанията и способността й да управлява активи. При спестовната застраховка живот, тъй като имаме гарантирани суми, имаме и гарантирана доходност. Съответно, при доброволният пенсионен фонд нямаме гарантирана доходност. При двата инструмента обаче имаме допълнителна доходност, която се разпределя към клиентите. И съответно тя зависи от инвестиционните резултати на компанията. При спестовната застраховка живот наследяваме в единичен размер застрахователната сума, заедно с допълнителната доходност при смърт вследствие на заболяване или естествена смърт. При смърт вследствие на злополука, ползващите лица наследяват двойният размер на застрахователната сума, заедно с допълнителната доходност. При смърт вследствие на пътно-транспортно происшествие, ползващите лица наследяват тройният размер на застрахователната сума, заедно с допълнителната доходност. При доброволният пенсионен фонд, обаче, ползващите лица или наследниците получават единствено сумата, която е натрупана до момента. Застраховката живот може да служи като обезпечение чрез посочване на банката кредитор, като ползващо лице, докато сумите в доброволен пенсионен фонд не могат да се ползват като обезпечение. И в двата случая, при спестовна застраховка живот и доброволен пенсионен фонд, можем да ползваме 10% данъчно облекчение от, естествено, данъчната основа. Следваща интересна черта е, че при спестовната застраховка живот ние спестяваме в евро, докато в доброволният пенсионен фонд ние спестяваме в лева. И може би една интересна разлика е, че за да имаме спестовна застраховка живот е нужно да сме здрави, докато при доброволният пенсионен фонд няма такова изискване. И така, ако трябва да обобщим, днес с вас разгледахме, мисля, че са вече 10 характеристики на спестовната застраховка живот и на доброволният пенсионен фонд, като открихме следните прилики. И двата инструмента са дългосрочни, строго конфиденциални и неприкосновени. Те не са делими при развод, не подлежат на принудително събиране, ползват 10% данъчно облекчение, имат разпределена допълнителна доходност. Различията са следните. При застраховка живот имаме гарантирани застрахователни суми и гарантирана доходност. Имаме единичен, двоен и троен размер на гарантираната застрахователна сума плюс разпределената допълнителна доходност, докато при доброволен пенсионен фонд имаме само натрупаната до момента сума. Вашата застраховка живот може да служи като обезпечение пред банки и кредитори, докато сумата от доброволен пенсионен фонд не може да бъде ползвана по този начин. С спестовната застраховка живот спестяваме в евро, а с доброволният пенсионен фонд спестяваме в лева. В случай, че желаете
повече информация можете да посетите моят вебсайт www.maxlifeconsult.info. До скоро с още горещи новини по темата за личните финанси.